Готи състезанието направихме там надолу. Излил. Тия с леките коли са баси оливофрените. Не е истина. Пътувам за Хонфлоер до под Люавър от другата страна на моста и се чудя, сега е петък вечерта, чудя се къде да правя пауза. На Люхавър, на това, на център Ротието. А, се ти са да караш с това. Те ви олигофрените. На център Ротието събота и неделя правят такова штунтли, как му викат, с моторите. На предна, задна гума, на... И събота и неделя е така. А, се ти се кара. Уникални олигофрени са тия с леките коли. Нямат ограничители. В смисъл имат някакви, ама те са много над. Примерно там 150, 200. Докато камиона върви с 90. Е, сега ако ми вървеше с 150 камиона, щях да съм само в най-лявата лента и само газ. Ама не върви да му е. А, то е тъмно навънка, между другото. Нищо не се ския. Ама много интересно, камерата явно е качествена на този телефон, защото свети се едно от пръздена. Така се скива на екрана. И така. Я видиме. Та камера ще ме штракна ли сега? Не, не ме штракна. Ай, ландът. Пиер Андре. Тука всички линейки са частни, между другото. И като скиеш в огледалото, не мога да разбереш линейка ли е. Не, в смисъл, вижда се, да, ама трябва да е светло. Ама с тия светоотразителните черти в тъмното, мога се окаже, че и ченгета настига. Въпреки че тука във Франция няма никакво значение, ченгета са толкова готини, че не е истина. Некой път направо си вика, марале, не ме бяха спирали над една година, между другото. Съм нон-стоп във Франция. И сега на 3 май ме спряха за 103 км в час на Национал, където по принцип за камионите 80. Аз бях с 103, 45 евро. Още ме боли сърцето, ама айде, ще ги отгладуваме някак си и така. Ай, ландът. Е, така се кара. BMW 7 серия от новите. Само газ. Аре.